Казвам се Николай Найденов и съм 3D Character Artist в GameLab България. Такъв съм от около 13 години вече. В началото бях 2D артист, после станах 3D. Как всъщност влязох в гейм индустрията е интересно. Тогава бях дошъл в София от Варна. Бях в веб дизайн компания, работих няколко месеца и в един момент разбрах за това, че GameLab търсят 2D артисти, художници. И реших да се тествам. Упражнявах се малко няколко седмици, направих си портфолио сайт и им пратих. Съответно, изпратиха ми тест, който направих за една седмица и след това ми се обадиха и оттам нататък станах 2D, а в последствие след година и половина-две някъде се прехвърлих и станах 3D артист, като пак с теста се получиха нещата. В курса, който преподавам в Arc Academia, ще научите как се прави character от нула в ZBrush. Ще научите самия софтуер, как се работи с ZBrush. Изключително забавен софтуер. Може да си моделирате всякакви неща, все едно си правите неща от глина или от пластилин, само че дигитално и е доста по-лесно, защото има симетрия, има и други тулове, които улесняват работата и ще видите всъщност как се прави character от нула до завършен high poly модел в ZBrush, точно както се работи в игровата индустрия. В началото всъщност, когато започнах с 3D-то преди може би 20 години, работех с 3D Max. Тогава ZBrush съществуваше, мисля, но не беше толкова популярен колкото сега. 3D Max беше много популярен, започнах с него и все още си го знам и си го работя, в студиото работим с него, така или иначе. Почнах да минавам на Blender, почнах да се самообучавам на Blender, защото е по-перспективен, тъй като е безплатен. Отделно владея Substance Painter, Photoshop, разбира се, Photoshop от много години. В курса ще работим предимно и само на ZBrush. Ако има време, може да минем на Blender и на Substance Painter да ви покажа някои неща, но предимно на ZBrush. Значи най-първият 3D модел се сещам, тогава беше може би 1998 година. 1998 година, това е преди 23 години някъде. Тогава с братовчет ми седяхме от тях, играехме Heroes 3. Това, там игрите се проточваха доста дълго, мултиплеера там беше дълъг. И в един момент той заспа и аз нямах компютър у нас, си останах на компютъра там от тях и си цъкам. Това през нощта става, просто към 2-3 часа. И отворих 3D Max, имаше някакъв 3D Max на компютъра си той. Отворих го и почнах да редя някакви сфери и си направих нещо като мечка от сфери. Защото не знаех как да ги оголемявам, да оголемявах ги и ги смалявах, но друго не знаех. Не знаех как да... нищо друго какво да правя с полигоните, просто редих сферите. И това ми беше първият модел, нещо като мечка, така само от сфери направена в 3D Max. Значи човек трябва да бъде артист, е хубаво да бъде артист. Когато говорим за 3D арт, трябва да бъдеш и артист. Ако си само 3D, тогава е нужно само да знаеш дадените програми, 3D Max, Blender или ZBrush, технически умения. Но ако трябва да бъдеш character артист истински, трябва да имаш и артистични умения, да знаеш анатомия, която е изключително важна за character арта особено. Така че в моята област анатомията е много важна, както и други артистични умения, като дизайн и работа от концепт. Това също е много важно. Съответно най-базово трябва да знаеш софтуера. Но оттам нататък вече има доста други неща. Когато започвам даден герой, първо гледам концепта, преценявам горе-долу формите, дали ще е някакъв нисък и дебел, дали ще е висок и тънък, преценявам как да започна откъде и винаги започвам също от главата. Правя главата, след това стартирам тялото от сфера, правя си тялото, ръце, изкарвам ако трябва, крака, ако трябва, рога и след това вече редим оттам нататък се редят брони, оръжия, ако има някакви дрехи и вече финално се правят детайли, каквито има аксесуари някакви и преценява се в един момент този character дали е завършен, дали е достатъчно добър за играта, гледаме да не ги предобреме, защото имаме срокове. Един character се прави примерно високополигонния модел, в идеалния случай около една седмица отнема. По принцип отнема малко повече заради фидбеци, защото има назад-напред, но като цяло около седмица би трябвало да е окей.